Добър вечер от студио Петрич на телевизия Запад. Започват новините на 2 март, понеделник, в началото на емисията. Ето и по-важното от деня накратко. Останете с нас. Йорданка Атанасова беше преизбрана за председател на БСП Петрич. Започна почистването на езерото в парка на Сандански. Приключи раздаването на хранителни помощи от БЧК в Сандански. Първият щъркел кацна в село Кулата. Петрич ще бъде домакин на държавен личен отборен шампионат по борба. Земеделската професионална гимназия в Сандански на четвърто място в национален конкурс категория Млад иноватор. Делегатите на 37-та общинска конференция на БСП Петрич преизбраха председателя Йорданка Атанасова за нов мандат. Партийният форум, който се проведе вчера, започна с думи за искане и даване на прошка. Продължи с критичен доклад на лидера и обобщението, че на местно ниво членове на партията и кандидати за властта са влизали в политически завери с други. Да се преодолее вакуумът от кадри на млади хора в редиците на БСП е сред приоритетните цели за работа през следващият мандат на новоизбран председател Йорданка Атанасова. 60 делегати от основните партийни организации в Петричко легитимираха 37-та общинска конференция на БСП, на която досегашният лидер Йорданка Атанасова беше преизбрана с категорично мнозинство за нов 4-годишен мандат. Номинациите за председателското място на партията Столетница са били общо 5, но направени отводи оставиха на финалната права само кандидатурата на Атанасова. В своя отчет тя пък остро постави въпроса за вътрешнопартийните разногласия на местно и централно ниво, за политически завери на членове и симпатизанти на БСП, както и за влизането в договорки на имена, които са авторитети за партията, особено на местно ниво. Йорданка Атанасова направи подробна ретроспекция за позицията на БСП на всички минали от 2016 до сега избори – парламентарни, европейски, президентски и местни, като отчете успеха на вота за избор на държавен глава. Тя обобщи, че крайната политическа конфронтация в говоренето не се приема от членовете и симпатизантите на партията и подчерта, че повече и по-големи са били грешките на БСП от тези на управляващите. Но истината е една. Не ни припознават като алтернатива и работата ни през следващата година трябва да бъде насочена именно в тази посока. Не ни помогна да ни идентифицират като алтернатива и изработването на визия за България. В продължение на половин година до края на 2018 БСП и всички ние положихме сериозно организационно усилие в срещи с цялата страна и да обсъдим първоначалния документ, да направим предложения за неговото подобряване и да покажем на цяла България, че управлението има алтернатива. В отчета си пред делегатите на конференцията съветникът от БСП Димитър Капитанов заяви, че е бил от малкото съветници, влизащи в залата с въпросите на гражданите. Открои обществено значими теми, по които изразявал позиция. Сред тях изпълнението на транспортната схема до малките населени места в Петричко, снабдяването на местното население с дърва, несъгласието за влизане на Петрич във водната асоциация и особено реформата в болницата. Задавах неведнъж въпросите. След преструктурирането, подобри ли се материалната база на болницата? Запазиха ли се кадрите в отделните отделения? Подобри ли се качеството на здравните услуги? Ще поеме ли още общинска администрация задълженията на болницата? Ще поема ли още? Има ли пълна разбивка на задълженията на болницата? Дори сме молили за срещи с управителя на болницата, който според мен не е легитимен, защото до ден днешен няма проведен конкурс за избор на този управител. Преизбраният лидер на Петричката организация на БСП Йорданка Атанасова призна, че за 4 години е била подложена на редица проверки от централата на партията заради сигнали на вътрешната опозиция на БСП в Петрич. Очертай приоритетите си за новия мандат, а препоръката на местният активист Максим Илиев беше за създаването на организации по селата, където има членска маса, но партийни структури няма, както и БСП да залага на местни избори на свои кандидати, а не да подкрепя външни такива за кметове. Относно представянето на Червената партия на последния местен вод, Атанасова каза. За съжаление, на тези избори не се борихме срещу идеи и визии за развитието на нашата община. Нещо обичайно през последните години. Вместо обаче да се концентрираме в кампанията, наши членове и секретари на основни партийни организации влязоха в сложни политически договорки и завери. И съставът на нови общински съвет, както и резултатите от местни избори 2019 го доказа. Не останах доволна предвид факта, че очаквахме поне 3 мандата. Причината за този резултат се дължи и на вялото участие в кампанията на някои от кандидатите за съветници.
на поредното предателство на някои от нашите уж верни другари, но верни само когато председателя на Националния съвет на БСП е тук. Нямахме необходимите финансови средства за провеждане на кампанията, което беше най-силният удар по БСП от страна на управляващите. Опонентите, дори най-малките, участваха в контролирания вот, който така и не стоеше на вниманието на органите на реда. Йорданка Атанасова призова за по-различен подход и повече позитивни послания, които да излъчва централното ръководство на партията и още активен организационен диалог, дискусии вътре в партията, разговори с хората в търсенето на новите идеи на всички нива. Разсъждаваме, планираме и действаме в много къс хоризонт. Това е един от проблемите на червената партия, обобщи Атанасова. На 37-та конференция на БСП Петрич бяха избрани 25 членове на Общинския съвет на партията, 6 делегати за Националния партиен форум през април и от 12 номинации за лидер, като с най-много гласове са Корнелия Нинова и Кирил Добрев. Община Сандански започна основно почистване на езерото в парк Свети Врач. За целта водата от него беше източена. Идеята е да се монтира и нов пот на кея с рампа за инвалиди, както и парапет за безопасност на посетителите. Следват и подробностите. В края на изминалата седмица община Сандански започна облагородяване на района около езерото в парк Свети Врач и почистване на самото езеро. За целта водата от него е източена и от общинското звено озеленяване и чистота извършват съответните действия дъното на езерото да се почисти. Освен самото езеро, кметската администрация е предприела и действия по облагородяване и освежаване на кея на езерото. Там ще бъде монтирана декинг настилка с композитивно дърво, което ще преобрази кея. Също така предстои и монтиране на рампа за инвалиди, за лесен достъп на хората с увреждания. Предвидено е още да бъде монтиран и нов парапет, за да се обезопаси за жителите и гостите на града. Припомняме ви, че община Сандански започна акция чрез звено озеленяване и чистота за почистване на парк Свети Врач и стадиона в града от растителност и храсти. Акцията все още е в действие и от общината продължават да разчистват обраслите пространства. Това ще бъде направено не само в центъра на града, но предстои и почистване на градинки по кварталите. Първият щъркел кацна в село Кулата за радост на местните жители, които с гордост отбелязват, че при последното преброяване селото се е наредило в призовите 3 по брой на щъркеловите гнезда. Повечето от тях в село Кулата са укрепени посредством метални постаменти върху електрическите стълбове, но не са изключени и случаите на инциденти с малките, коментираха пред нашата камера жители на село Кулата. Предвестникът на пролетта зарадва жителите на село Кулата в община Петрич, пристигайки с баба Марта. Първият щъркел се е настанил на едно от гнездата върху електрически стълбове в покрайнините на селото. Гнездото е обезопасено посредством изкуствена платформа, каквато е монтирана на повечето електрически стълбове в Кулата. Това е и селото, което при последното преброяване на белия щъркел се нареди сред първите 3 в страната по брой, което пък е гордост и за местните хора, а те развълнувано коментираха днес появата на първия щъркел. Ами е го щъркела. Да. И аз сега го видях. Каза, че село Кулата в национален мащаб е едно от 3 села с най-много щъркелови гнезда. Поддържат ли си? Да. Еми, глеша. Тия къде са направени от нали, вин, с железните гнезда. Половината са направени, другата половинка стоят, не отиват щъркли там да правят. Тук при мен, нали, само на стълба отгоре, другото празното си стои железо. Да. Не, нещата за какво, не знам. Намаляват ли щъркелите през годините или пак? Същия брой са почти. Но през година повече, през година по-малко. И сега какво си пожелавате с предвестника на пролетта? Живот и щастие на всички българи. Вчера научихме, че е кацнал тук на 200 метра разстояние от вас. Точно така. Да, на 200 метра. Намаляват ли щъркелите през годините или си остават много в село Кулата? А, има. Почти, не, почти си щъркелите. Имаше две легала, които бяха празни така. Има нови гнезда. А поддържат ли се? Какви са вашите наблюдения като хора от село Кулата? Еми се поддържат, хората се радуват. Спират тия чуват, минават за надолу, снимат ги, правят всичко. Али, такова. Има щъркел, че нападат, се обажат хората на тлаята, идват. Тия специално за това прибират ги щъркелчета.
Имало инциденти и с тези? Имало. Кога има вятър, кога има лошо време, пазат. Иначе ето, пред вас е да го видите, гнездото е направено от енергото. Те са специал, правят ги хората. Една година даже тук на този стъп се запали. Гнездото, да, с штъргелчета, всичко пада. Най-предпочитаното място за свиване на гнездо са именно електрическите стълбове. Повечето от тях в село Кулата имат изкуствени платформи. Все още обаче остава голям и броят на рисковите гнезда. Селата Рупите, Кавракирово, Старчево също са сред първенците в Петричко по брой на щъркелови гнезда. Въпреки че е бял като януарски сняг, щъркелът е символ на пролета, а бялото само по себе си се свързва с чистотата, новото и святото. Няма търсене на овощни дървета на пазара в град Сандански, това установи наша репортерска проверка. По думите на производителите, основната причина е, че повечето млади хора са излезли за да работят в чужбина, а възрастните, които са се занимавали с овощарство, вече не го правят. Сериозен спад на търсене на овощни дръвчета отчитат търговците на пазара в град Сандански. Това посочи днес за телевизия Запад дългогодишният търговец Кирил Малечканов от петричкото село Ключ. За него младите хора са избягали в чужбина да търсят препитание, а по-възрастните нямат сили да отглеждат овошки. Пазара е много слаб. Просто на райска ябълка нещо, на праскова нещо, на череша. Като цяло пазара ослабна, понеже много конкуренцията е голема вече. Ето виждате тук на пазара какво има. И слаб е пазара като цяло. Няма търсене. Младият народ напусна, България няма кой да работи. Възрастните хора вече си отиват, няма кой да работи. Няма и въобще желание да се... Няма желание. Няма вкъщи желание. Не за повече, нали, градини да гледат? Да, и за вкъщи е слабо. Градина вече не съм от 3 години. Тук не е дошъл някой да направи градина в Сандански. Такъв няма. От колко години продавате тук? От 20 години. Това в последните 3 години забелязвате такава? Последните 3 години забелязвам, че всичко ослабва. Пазара е много слаб. Просто търсенето намаля. Ето виждате колко е конкуренцията тук и няма. За градина да не се говори вече, да се направи. Нежо може до десетина дървета, но 100-200 трудно. Никакъв случай. Като цени, има ли разлика от миналите години? Значи, опитваме се малко да се покачи цената, но много е трудно. За сега въздържаме се още на старата цена. От най-търсените какви са цените към момента? Примерно, значи, ябълка, праскова? 5 лева до 6 лева. В зависимост от бройката. Ако е по-голема бройката, цената е по-ниска. При по-малки количества опитваме около 6 лева, но повече е на 5 лева. Там се въртат цените в това положение. За Майя Лещанска от Благоевград, която продава на Санданския пазар от 15 години, причината е, че хората нямат средства да пазаруват. И тя също отчете, че няма търсене не само на овощни дървета, а и на търсените до сега разсади на ягоди, лук и чесън. Ние си произвеждаме дръвчета, узички, малини, ягоди, чесън имаме. Има ли търсене от жителите на града? Еми, тук много вървеше преди години, нещо тази година по-слабо. Много не върви, дали още, ма топло е времето, защо не садат, не знам. Изплашиха се от коронавируса, сигурно. Не купуват. От него се изплашиха. Кой като дойде, вика, не ни трябва нищо. Така казват. А като цени, какви има ли разлика от миналогодишни? Абе, не има, бе, не сме увеличили. 5 лева са дръвчетата, узичките 3,50, розички 3,50, цветя. Цените са еднакви, няма търсене. А, така, пари нямат. Кой като мине, пари нямат, пари нямат. Я по 20 дръвчета не мога продадам. Аз сме продавали тук по 50, колко по 60. Колко години идвали тук на пазара? 15 години. Никога не е било толкова? Не, никога, никога. И по другите градове, така, Благоевград, Симитли, Кресна, насекъде, не е само тук да кажеш. Петрич. Ей, колегите, не сме продали каза, по 10 дръвчета. Той го отдава на това, че повечето млади хора вече са в чужбина. А, така, не садат, точно, да. Старите умират и така е. И не ме така ми струва. Няма търсене. Загиват старите, младите ги няма и никой. Младите няма и да садат и тук да са. Подобна тенденция притеснява производителите, именно на овошки. И според тях, ако продължава пазара да бъде толкова слаб, няма да има нужда да ходят и да продават. Това ще ги откаже изцяло да се занимават с разсади и овошки.
Петрич ще посрещне в края на седмицата състезателите в държавният личен отборен шампионат по борба. Надпреварите ще се състоят на двата пиха в зала Арена Петрич в продължение на два дни с по петима съдии. Главен съдия на държавният личен отборен шампионат по борба ще бъде Венцислав Филчев. С него разговаряме за подготовката на предстоящия шампионат. За трети път Петрич се подготвя за домакинство на държавен личен отборен шампионат по борба. Над 200 състезатели, треньори и официални гости ще дойдат за престижната надпревара, част от годишния календар на Българската федерация по борба. Участие в шампионата ще вземат състезатели между 14 и 16 години. Международният съдия по борба Венцислав Филчев изрази удовлетворение и гордост за избора на федерацията Петрич да бъде домакин отново на държавния личен отборен шампионат по борба. Аз съм изключително горд, че в последните 4 години за трети път приемаме домакинство на държавен личен отборен шампионат на България, който така ще е доста силен и напрегнат, защото от тук ще се обявят националния отбор за тази възраст, които ще представляват България на европейското първенство, а то ще бъде в Бургас и така доста силно състезание ще бъде. Надявам се, ще се справим. Кои са дните и на колко пиха ще се играе като предварителна организация създадена? Значи те са 5, 6 и 7, като в 5 очакваме настаняване на отборите, провежда се конференция, жребий на състезателите. На другия ден сутринта от 8 часа започват измерването по категориите, а в събота финалите на двата пиха ще бъде. С 11 съдии ще бъде проведено състезанието, на двата пиха по 5 съдии с главен съдия в мое лице. Колко отбора очакваме и съответно състезатели? Ами почти всички отбори в България, които се занимават с свободната борба, състезателите ще бъдат приблизително, казвам, защото още очаквам заявки, между 250 и 300 човека, а пък отделно, нали, ще има и официални гости, като президенти на отбори очаквам, вече имам, нали, обаждания от тях, главният секретар Валентин Райчев ще бъде тук. Така едно хубаво състезание, добро ще се получи, нали, на което пак аз казвам, че съм горд, че се провежда в Петрич. Ние сме в традиция в този спорт. Както знаете, нали, виждате Петър Касалов какво прави, нали, като треньор. Нали, Серафим Бързаков, който е един от най-голямите борци в България, най-техничните борци. Имаме два международни съдии, нали, в мое лице, лицето на господин Кандиларов, първа категория. Моя брат Антон Филчев, републиканска категория. Така доста добре сме се установили в федерацията. Те ни имат доверие, нали, и така дори имах миналата година предложение в Петрич да вземем голямото първенство Петко Сираков и Иван Илиев. Нали, но за сега просто се въздържаме, нали, защото малко с легловата база ще имаме проблеми, но дай Боже за в бъдеще, защо да не направим един такъв голям турнир в Петрич. За момента клуб по борба Беласица Цар Самуил Петрич излъчва петима свои състезатели за участие в предстоящия държавен личен отборен шампионат по борба. Финалите ще бъдат в събота в зала Арена Петрич. Ученици на Земеделска професионална гимназия Климент Тимирязе в Сандански спечелиха четвърто място в категория Млад иноватор в национален ученически конкурс, проведен вчера в столицата. Наградата е връчена на възпитаниците на професионалната гимназия за добрата им идея за зелен покрив. Това открои пред камерата на телевизия Запад ръководителят на проекта Красимир Митрев. Поредно добро представяне на възпитаниците на Земеделска професионална гимназия Климент Тимирязев, град Сандански. През почивните дни пет възпитаника на елитната гимназия с ръководител Красимир Митрев представиха на национален ученически конкурс своя проект за създаването на покрива на училището «Зелен покрив», на който да бъде монтиран и пчелен епископ. С това си блестящо представяне те спечелиха четвърто място за проекта сред близо 100 такива в категорията «Млад иноватор». Своето задоволство от наградата сподели днес пред нас ръководителят Красимир Митрев. В състезанието участваха над 100 екипа, проектите, които са свързани с иновациите и насочеността е зеленото предприемачество. Конкуренцията беше доста сериозна. Ние сме на четвърто място, награда от 500 лева спечелихме. А какви други идеи видяхте от участниците? Какво ви представиха те там? Какви интересни неща направиха впечатление на вашите ученици?
И в бъдеще, естествено, нещо да се развива и тук. Да, нещото, което така ми направи впечатление и ще взем, и ще го предложа на ръководството да се изгради, в старата част може да направим мини метеорологична станция. В старата част да се разработи и също така мини обсерватория. Учениците, така, които се занимават с физика, различни експерименти, ще им бъде интересно в тази част да се изгради и такова крило. А на останалите участници направи ли впечатление вашата идея за пчелите, за развитието на различни подправки, които ще бъдат ползвани след това в самото училище в Стола? Това също е много впечатляващо. Да, журито наистина много хареса идеята. И така получих подкрепа от конкретен член от журито, разменихме координати и ще съдейства за изграждането на самия пчелен апископ, самата конструкция. Припомняме ви, че върху покрива на училището ще бъде изграден екстензивен зелен покрив с размери около 600 квадратни метра с различни видове сухоустойчиви растения и подправки. Ще бъде поставен и пчелен апископ. Уред, позволяващ да се наблюдава организацията на пчелното семейство отвътре, за да разберат учениците огромните рискове от екологичните проблеми, свързани с глобалното затопляне и изчезването на пчелите. Над 300 деца се включиха тази година в първомартенският конкурс на Общински детски комплекс Петрич за най-голяма мартеница. Награждаването през почивните дни премина при голямо вълнение, съпроводено и с богата музикална програма, подготвена от възпитаниците на детския комплекс. Посрещната беше и баба Марта. Настроение, детско творчество и артистичност, много усмивки съпроводиха посрещането на баба Марта в Общински детски комплекс Петрич и награждаването в конкурса «Най-дълга мартеница». Класирането се извърши в 4 раздела – пана, кукли, традиционни мартеници и нетрадиционни. За първи път според регламента участието в конкурса беше само колективно. Сами виждате, че интересът тази година наистина беше забележителен, въпреки различния регламент, въпреки че тази година конкурсът беше за най-голяма мартеница и работите бяха колективни. В конкурса се включиха около 20 колектива с общо около 300 деца на брой. Разбира се, разделихме мартениците в няколко раздела, защото макар и по-малко, те са много качествени, за да могат всички да получат награди, съответно бяха разделени в 4 раздела. Най-дългата мартеница, постъпила в конкурса, беше изработена от децата на детска градина Синчец Благоевград. 50 метра плетен шнур, с която бе украсена верандата на младежкия дом. Най-голямата мартеница в конкурса постъпи от ученици на госпожа Тимова от средно училище Свети Паисий Хилендарски, село Първомай. Всички участници получиха грамоти, а отличените на първите три места в отделните раздели – дипломи и медали. Възпитаници на Общински детски комплекс Петрич изненадаха приятно своята публика с тематични стихчета, песни и драматизации преди официалното награждаване в конкурса, а баба Марта пристигна заедно със своите внучета Пижо и Пенда. Приключи успешно раздаването на хранителните помощи от Българския червен кръст на територията на община Сандански. 1717 души, които са фигурирали в списъците, са имали възможността да се възползват от този вид подпомагане.
На 28 февруари, петък, бе края на кампанията на Български червен кръст Сандански по раздаването на пакетите с хранителни продукти за уязвимите групи. Помощите са в изпълнение на оперативната програма за храни и основно материално подпомагане по Фонда за европейско подпомагане на най-нуждаещите се лица. В Сандански 1945 са имащите право на помощ от Българския червен кръст на територията на общината. От тях 1717 са се възползвали и са взели хранителни продукти по данни на председателят на организацията в града Камелия Палкова. 677 души от град Сандански са взели пакетите си и 1040 от населените места в общината, като по селата активно в раздаването са се включили кметовете и кметските наместници. 228 пакета от всичките 1945 не са взети от имащите право на това. По данни на председателя на Червенокръстите в Сандански Камелия Палкова, останалите и непотърсени хранителни продукти ще бъдат дадени в социалните домове в село Вълково, село Петрово и в дневните центрове в град Сандански. Сега остана да чуете и прогнозата на синоптиците за това какво ще бъде времето над страната през следващите 4 дни. Утре през деня вятърът ще се усили, особено в източните райони и северно от планините. Температурите ще бъдат много високи, от 17 до 22-23 градуса. Малко по-хладно ще остане в някои северозападни и западни райони, защитени от южния вятър. През нощта срещу сряда и в сряда от запад ще прониква по-хладен въздух. Атмосферата ще се лабилизира, облачността ще се увеличи и над западните, а по-късно над централните райони ще завали дъжд, на много места придружен и от гръмотевици. Отначало над западните райони вятърът ще се смени с западен. Температурите ще са високи, от 15 до 20 градуса. В четвъртък ще бъде по-хладно и ветровито. С умерен в Дунавската равнина временно силен западен вятър. Минималните температури ще бъдат около 0 градуса по високите полета на запад, включително в Софийско, до 6-9 градуса в низините и източните райони. Облачността през деня ще остане често значителна и на места все още е възможно да превали слаб дъжд. По-хладно с температури от 7 до 12 градуса. В петък облачността ще бъде значителна, но ще остане без валеж. Минималните температури ще бъдат от минус 1 до 5 градуса, а дневните ще се повишат и ще са от 11 до 17 градуса. Така в събития видяхме втория ден на месец март. Екипът ни ви пожелава спокойна вечер с програмата на телевизия Запад. Ще се видим отново утре.